Образование ориентирано към нуждите на бизнеса, изравняване на условията в детските градини и училищата в града и в селата на община Враца, модерна спортна инфраструктура във всяко училище и разширяване на възможностите за висше образование във Враца са само част от мерките, заложени в управленската програма на ГЕРБ и на кандидата за кмет на община Враца Калин Каменов. Програмата в сектор образование за следващите 4 години беше представена пред над 200 педагози от общината в Деня на учителя 5 октомври. В тази зала има хора, на които дължа много. С тези думи към учителите се обърна кандидатът на ГЕРБ за кмет на община Враца Калин Каменов. Това са хората, които ми помогнаха да стана човек. Благодаря на всички ви от мое име и от името на хилядите ви ученици, допълни Калин Каменов. Върнах се и искам да остана, за да помагам на вас. И бъдете сигурни, ще го правя и то на 100%, защото съм ви задължен. И точно тази моя отговорност към вас е гаранцията, че ще работя изключително активно с хората от образованието. Защото вие сте онзи стълб във Враца, който все още помага Враца да е успешен град. Основите в програмата на ГЕРБ в сферата на образованието представиха кандидатите за общински съветници Пети Долупчиева, Таня Георгиева, Десислава Димитрова, Николай Тодоров и Снежанка Каменова. Важен акцент в управленската програма на ГЕРБ е изравняване на материалните условия в града и малките населени места в следващите 4 години. Виждането на нашия екип е свързано с по-голяма диференциация на стандарта, който трябва да отчита разликите в града и в малките населени места в рамките на нашата община. Сред приоритетите е и подобряването на връзката между бизнеса и образованието. В управленската програма е предвидено създаването на консултативен обществен съвет към кмета на общината по въпросите на професионалното образование и връзката му с бизнеса. Целите на този съвет са свързани с съдействието на кмета на общината за сключване на договори между работодателите и директорите на професионални гимназии за обучение на работното място. Сътрудничеството с филиалите на висшите учебни заведения за разкриване на нови специалности във Враца също е основен акцент в програмата. Създаването на регистър в община Враца на завършилите средно и висше образование и кариерното ориентиране на средношколците и студентите е наша цел, която ще реализира желанието ни за подпомагане на младежката заетост. Предвижда се още цялостен ремонт и реконструкция на ОДЗ Звънче, ОДЗ Детски свят, СДГ Европейчета база 2, Природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов, изграждане на нови детски градини в селата Баница, Чирен, Голямо Пещене, изграждане на нова спортна база в село Христо Ботев.